Здравейте! Добре дошли в юнашкия кът на 55-то училище. Аз съм Елена Василева от 5-ти В клас и по случай Деня на народните будители сме организирали една специална дейност. Прочети и сподели като кой будител искаш да си ти. Хайде да разберем! Здравей, как се казваш от кой клас? Здравей, аз съм Васил от 9-ти клас. Аз съм Алия, съм от 5-ти клас. Аз съм Лили и съм от 4-ти В клас. Мартин и съм от 1-ви А клас. Аз съм Никол и съм от 5-ти Д клас. Аз съм Александър Кръстев и съм от 7-ми Ж клас. Аз съм Скара и съм от 5-ти Д клас. Здравей, казвам се Преслав и съм от 3-ти Б клас. Аз се казвам Стела и съм от 1-ви А клас. Се казвам Мия и съм от 5-ти Д клас. Кой будител искаш да си ти? Искам да бъда като Йоаким Гор, Защо точно като него? защото той ни научи, че учителят изгражда бъдещето ни. Искам да съм като Пейо Яманов. Той показва, че сърцето и духът могат да бъдат по-силни от такова. Аз искам да съм Петко Славейков, защото той ни научи, че песента и словото могат да променят света. Аз искам да съм като Георги Бенковски, защото той ни научи да не се страхуваме от великите мечти. Искам да съм като Логия Георгиев, защото той ни научи да даваме, за да растат други. Аз искам да съм като Хаджи Димитър, защото той ни научи, че героизмът е в това да не се предаваш. Кой будител те вдъхновява най-много и защо? Мен ме вдъхновява най-много Кольо Фичето, защото той има много постройки в България и неговият труд е признат в цяла Европа. И защо искаш да си като него? Искам да съм като него, защото от ранна детска възраст остава сирак без баща си, въпреки това преследва мечтите си. Моят любим учител е Райно Попович, той ме вдъхновява като е бил учител на редица будители и с неговото му преподаване приключва епохата на кинийните училища. Мен ме вдъхновява най-много Георги Раковски, защото той ни научи да мечтаем и да действаме за свободата на България. Мен най-много ме вдъхновява Петър Берон, защото той е сложил основите на българската просвета с написването на първия български буквар, либния буквар. Защо искаш да си като него? Защото той е първия български книжовник. Най-много ме вдъхновява Добър Габи, защото тя не се е била за родината с оръжие и юмруци, а е вдъхновявала хората чрез нейните писания. И защо искаш да си като нея? Искам да съм като нея, защото тя е имала много силен характер и е помагала на хората чрез нейните стихотворения, дори когато е било трудно. Здравей, за кой пишеш? Здравей, пише за Добри Войников, основоположникът на театъра у нас. Защо искаш да си като него? Искам да съм като Добри Войников, защото ни научи, че сцената може да събужда сърцето на народа. Благодаря. И аз благодаря. Сигурно се чудите, като кой будител искам да съм аз? Искам да бъда като Иван Богоров, защото той ни показва, че истината трябва да се казва на глас. А ти, като кой будител искаш да си?